Здравейте! Днес е време да продължим с следващите точки на нашия мини план за рестарт. 1, 2, 3 бяха в първото видео. Следва номер 4. И така, четвърта точка. Какво трябва да направим в четвъртия ден? В четвъртия ден трябва да се създадем нашето място за работа. Като казвам място за работа, не е задължително да правиш офис, не е задължително да слагаш бюро, там да подреждаш всичко. Не. Просто си вземи една тетрадка и си напиши моята работна тетрадка. Или пък файл в компютъра. Работен файл. Това е, което трябва да направим. Обаче да знаем, че в тази тетрадка ние ще си пишем нещата, които са важни за нашата работа. Така, пети ден. Сподели идеята си с някой твой приятел или в нашия случай можеш да споделиш с спонсора си или с мен, или просто да пишеш в групата, в която работим. Защо? Защото това ще те държи отговорен пред хората, че ще изпълниш това, което кажеш. И другото, трябва да знаеш, не очаквай масови реакции. Само тествай. Дали това ще се харесва на колегите ти, което искаш да правиш, дали ще го одобрят. Защото те ще те подкрепят. И това ще ти даде сила, без да се страхуваш от дали ще стане. Разбирате ли? Стане, не стане, това е съвсем различна тема. Но да пробваш този, с когото си споделил, или колегите, с които, например, ако си споделил в групата, те ще те подкрепят. Без значение дали стане или стане, но ти ще имаш коража да започнеш, ще имаш коража да тестваш това, което си намислил да правиш. Ден 6. Избери си време, през което да работиш. И това да бъде времето ти за работа. Както ходиш на работа от 8 до 5, така си намери време, примерно от 6 до 6:30 ще работя за атоми. Или сутрин от 8 до 8:30 ще работя за атоми. И това не трябва да влияе по никакъв начин на работния ти процес, на личните ти ангажименти, на свободното ти време, което ще отидеш на кафе или така нататък. Това е времето за работа с атоми. Ти работиш с нас. Трябва да имаш време за работно време. Половин час. Не повече. Или 20 минути. Не повече. Но всеки ден. Изключваш всички ангажименти. Всички ангажименти. И свършваш нещата, които трябва да свършиш днес за себе си, за собствения си бизнес, за да го развиеш. Не за мен, не за атоми, не за компанията, не за групата, за себе си, за собствения си бизнес, който искаш да развиеш. Ако не работиш всеки ден, а примерно работиш 2 пъти в седмицата, вземи си календара и си отбележи вторник и петък. Или понеделник и четвъртък. Няма значение. От 5 до 5:30. Всичко това, всички дни до края на месеца, за целия месец. Отбележи ги. Имаш ангажимент. Не поемаш никакви други ангажименти през това време. Ама имам 15 минути да направя едно видео. Дошли ми гости, сега не мога да направя видеото. Не,
Гостите ще те изчакат 15 минути, докато си пият кафето с мъжът ти, с децата ти и там с което. Ти си на работа, работи за себе си. Ти си шефа. Не от страх, защото шефа ще ме изгони от работа да ходя всеки ден на работа, защото аз съм си шефа, мога да правя каквото си искам. Напротив, тогава, когато ти си шефа, трябва да поемеш повече ангажименти върху себе си, да изпълниш задачите, които зависят само от тебе. Ако чакаш шефа, че ще изгони от работа да ходиш на работа, няма да ходиш редовно на работа, тогава никога няма да стане бизнесмен или бизнесдама от тебе. Ще чакаш цял живот някой да ти дава команди какво да правиш. Не, ти даваш команди на себе си за това, за което искаш да свършиш. Ден 7. Празнувай малките успехи. Обърни внимание на това, какво си направила през тези 5 дни, 6 дни и какво от тях вече се е случило. Колкото и малко да е. Всеки ден пишеш, всеки ден сядаш и пишеш по едно изречение в рекламата, която ще пуснеш в понеделник, следващия понеделник. Понеделник пишеш заглавието, вторник пишеш първия ред, сряда пишеш втория ред и така нататък. И в края на седмицата имаш една готова реклама. Празнувай, момиче или момче. Празнувайте. Вече сте постигнали нещо. Вече сте направили нещо, имате нещо готово от това, което ще послужи на тебе да развиеш собствения си бизнес. Това ще те накара да излезеш от застой. В понеделник имаш 2 минути повече работа. Пущам рекламата в социалните мрежи. И пише заглавието за следващата реклама. Сложно ли е? Това е, което имате да направите. И така, да повторим. Избираш идея, правиш реален ход, съобщаваш на човек, който трябва да знае за нея, за да може ти да държиш себе си отговорен пред него, че ще го направиш това, което си решил да правиш. Запази време специално за бизнеса си. 20 минути, 15 минути, половин час, всеки ден или през ден, както си решиш. И там нататък вече надграждаш бизнеса си. Имаш нещо на лице. Изпълнена задача. Благодаря ви за вниманието.